Здравейте! Днес в нашето редовно ревю е един изпарител, който не е нов, но е доста популярен. Това е Heron. Какво представлява изпарителя Heron и защо е толкова интересен? Ще разберем сега. Значи това е един изпарител, който е по-особен по отношение на съдържанието на течността. Тя не е в течен вид, а е напоена в вата, която изпълва целия резервоар. Нека да го разглобим да видим. Най-напред искам да кажа, че копието е много добре направено и много близко до оригинала. В долната си част това е мундщука. Единственото разлика с оригинала е, че тук няма лого, но това не е болка за умиране. Така, в долната част на Херона имаме един преходник, всъщност, който е от Heron към стандартен 510 конектор. Централният пин тук е посребрен. Целта на този конектор е така да се завива към модулите на GP. В този вид с 510 да се завива на всякакъв стандартен мод, а с допълнителната гривна, ето тази, с DRSB на нея, да може да се включва, ето тук не пасва, да може да се включва като хибридно съединение към други изпарители, най-вероятно от типа на Немезис или някакви подобни. Сега да продължим с разглобяването. Тук е с пружина този централен пин, после ще го разглобим, ще видим. Тук забелязваме, че има гривна за регулиране на въздуха, която също ще видим на къде води по-нататък. Така, издърпваме. Ето искам. Тук се развива, обаче аз искам да се извади. Ето така. Така. Какво имаме тук? Имаме резервуара, където всъщност вътре ще ви покажа как се слага ватата или синтепрона. Имаме капачка горна, към която влиза мундщука и съответно едно коминче, което ляга в ето така, в тази част, откъдето излиза всъщност самата пара. Така, какво имаме тук надолу? Тази част се развива, капачката пада, това е всъщност капачката на изпарителната камера, орингове, виждаме отново добра изработка, няма чапаци. Така, това е мястото, където слагаме своята намотка. Тук имаме вход за въздуха с тези три отвора, които излизат тук през тази дупчица под нагревателя и съответно на самата гривничка имаме изрез за регулиране на въздуха. Ето. Слагаме го и виждаме самата регулация на въздуха. Така. Какво още може да отворим? Може да разглобим централната част. В оригинала има една
штука, с чиято помощ това нещо се разглобява. Тук трябва да използваме съответно някакъв друг инструмент. Да разглобим централния пин. Пружина в оригинала, разликата с оригинала е, че тая пружина в оригинала не е стоманена, а е в два варианта, един от които е просребрен. Така, и съответно имаме централен пин от месинг и гайка за неговото завиване. Така, да разглобим надолу с по-обикновено приспособление, което всеки има. Така, това е централният пин, който е, предполагам, че и това може да се развие. Да, развива се. Централният пин, който контактува с плюсовия държач. Ето този плюсов държач. И който прави контакт тук. Тук може да се дозатегне, което разбира се не е затегнато централния пин. Вътре има съответно GP и сериен номер. Това е, че възможността да се развиват конзолките тук е удачна. Тук виждам някакви остатъци от някаква от оринга. Така. Да почнем с глобяването. Най-напред сглобяваме централния пин. Може и с отвърка да се завие. Така. След което слагаме пружината. Централният пин се слага тук. Тук има една вероятност, ето да се получи това нещо. Просто защото централният пин, месинговия, опира в ръба на резбата. Това нещо може да се реши при леко натискане и последващо завиване. Ето така. И завиваме по този начин. Вече пружината сработва. Вероятно трябва да се вземе малко ръба на този пин. Трябва да се леко да се заобри, за да може да влиза в каналите на резбата, която е отдолу. Ето, леко запъва. Но това нещо е правилно. Така, какво следва? Следва направата на нагревател. Аз ще ви покажа в последствие как се прави. Следва направата на нагревателя. Слага се, завива се по-скоро този пръстен, който е всъщност със стените на изпарителната камера. За разлика от предни версии на GP, където всичко беше на резба, тук голяма част от сглобките са направени без резба, а с орингове, което според колеги по-малко травмира целия изпарител и най-вече самия нагревател, който се слага по малко по-особен начин, заради нуждата от контакт с ватата, която е в централното тяло. Така, значи тук сме монтирали вече нагревателя, чието фитил показваме през тази дупка. Така, ако е фитил, просто край на фитила го извеждаме ето през тази дупка и тук той контактува с ватата, която е в резервуара. Така, това е единия начин. Другия начин е да направим
Другия начин е да направим друг тип намотка, примерно микрокойл. Микрокойла съответно го разполагаме така, че да бъде на нивото на болчетата, т.е. да остане място за въздух отдолу. След като го разположим, съответно слагаме капачката и вадим края на памука или бамбука от този отвор. Ако разположим така микрокойла, съответно фитила излиза, не фитила, а памука, извинете, и за от този край и трябва да сложим съответно капачката така, за да може да го извадим от тук. Ако решим да го разполагаме по другата дирекция така, което е по-неудобно според мен в тая комбинация, трябва да сложим съответно и капачката по този начин и да го извадим от тук. Но тук виждаме, че разстоянието е много малко и когато го сложим, няма да има място от болчето да извадим съответно памука навънка. Затова най-удачният вариант е да се направи напречен, като съответно слагаме капачката по този начин. Така, имаме един готов нагревател, чийто фитил или памук се показва от тази страна. Така, следващия момент е как той контактува с ватата в изпарителната камера, в резервоара. Така, когато сложим, изгубим изпарителя, сложим горната капачка и изгубим изпарителя, фитила се показва от тук и той тук опира в ватата, която е в резервоара. Така, куминчето прътно ряга тук и всъщност парата излиза през него и нагоре в мундщука. Така, самия резервоар има два фрезенкови канала. Един е по-широк, един е по-тесен, извинете, другия е по-широк. Ако се опитаме да сглобим по обратния начин, капачката ще влезе от по-широката страна, няма проблеми, но когато тръгваме да сглобяваме, тук се получава един луфт. Пак може да работи, но при това положение куминчето няма да регне плътно тук и ще имаме един грозен жреб, който се показва. Затова тясната част е към капачката, широката част е надолу. Така, сглобяваме, ето виждате как лесно става, слагаме мундщука и вече преценяваме как да ползваме изпарителя. Дали с 510 към обикновен мод, дали към мод на GP или с тази гривна към някой друг мод, който изисква хибридно съединение. Така, да предположим, че искаме към стандартен мод, сглобяваме го и изпарителят е готов за употреба. Сега ще ви покажа и как да се направи самата вата и самия нагревател. Ето, готови сме за направата на нагревателя и ватата. Сега най-напред ватата. Вземаме парче вата, от което изрязваме една ивичка и я полагаме внимателно около конкретното количество вата. Трябва да подберете сами, дали да е много пълно или по-рехаво. Така, това, което трябва да направите, е да приберете краищата под този, да влязат вътре в този жреб. Така, от тясната страна да не забравяме. Хоп. И имаме херон с
вата вътре. Съответно, прибираме леко ватата, така че да не пречи на коминчето. И сме готови с ето тази част. Може да напоим още сега с течност съответно херона, защото тя няма да се изрее от тук при монтажа, понеже ще попие в ватата. Така, правим един някакъв микрокойл. Така, примерно, моето любимо 0,35. Така, и се приготвяме за направата на самия нагревател. Тук няма как да го сложим, освен ако не сложим преходника. Така. Ето, закрепиме го нагревателя по този начин. Ето ни с закрепен нагревател. Съответно, позиционираме го да е по средата, както казах, на нивото на болчетата. Може и малко по-надолу, горе-долу в този вид да е една идея над въздуховода. Така, приготвяме си едно парченце памук. Което ще прекараме през нагревателя. Така, отрязваме съответно задния край и монтираме капачката. Забравихме да сложим така. Така. Ето ни с подготвения вече нагревател. Напояваме, разбира се, пропуснах напояването съответно на памука, който е в нагревателя, както и на формирането на самия нагревател с dry burn, с притискане на намотката и с неговото формиране, за да не губим време. Напояваме това, напояваме и обилно до край, колкото поеме ватата, след което сглобяваме. Значи тук е малко го скъсяваме, за да не опре в самия, даже може би още малко, да не опре в самото коминче. Така. И изглобяваме. Така. Ето, имаме изпарителя Херон в окончателния му вид, зареден. Значи, като цяло, какви са ми впечатленията? Като изработка много добра. Единственото, което ми направи впечатление, това е на централния пин, пружинката, която при сглобка, съответно, ние нямаме работа тук при положение, че е сглобено, но въпреки всичко има вероятност при затварянето да се получи едно
леко запъване. Не е някакъв проблем, просто може да се или да се внимава, или леко да се изпири самия ръб на... Това е единственото, което ми направи впечатление като не недостатък, ами като възможност за по-добро изпълнение. Като цяло добра изработка, полирана нераждаема стомана на мундщука, на капачката, на основата. Централното тяло, външна страна на резервуара е с неполиран алуминий, заради емблемата и заради външния вид. Като цяло в комплекта влизат изпарителя Херон, пръстена за монтаж, както и малка отвърка и два фитила. Това е като цяло за изпарителя Херон. Надявам се да ви е бил полезен клипа. От Smoking Maniac, до скоро виждане!